нямаше претенции за нарушение от Брадли Мазико срещу него. Такова не е маркирано. Сега пък Грем Кери е сам срещу Макенджиев. Изстрел на Грем Кери. 3-0 на Тимо Димов за извършено нарушение. Федерико Варела с втора асистенция в днешния ден. Примерно подаване от страна на аржентинеца. Достатъчно време за Грем Кери да погледне каква е позицията на Благое Макенджиев. Вижда се добре от това повторение. Вдигна погледа Грем Кери.